Здравейте, приятели! Днеска ще продължиме една игра, която се нарича House Flipper. Нека да видим какво ще вземем за поръчка този път. Забравих да спомена, между другото, че малко пипнахме нашата малка къщичка. Вече имаме оранжево легло. Защо ли е оранжево? Я познайте. Пипнахме естествено и банята, за да не е онази свинщина, която беше преди. Така изглежда малко по-добре. И почистихме леко в малката ни стаичка / тире офисче. Сега забелязвам, че съм забравил да боядисам отгоре прозореца, но при следващия път, в който ще работим тук, ще го пипнем и него. Нека да видим какво ни очаква днеска. Имам 127 000 евро и бих желал да си купя някоя малко по-голяма къща. Нещо по-предизвикателно, какво ще кажете? Така, нека да видим какво имаме. Захвърлената къща, изгорялата къща, така, къща след наводнение, къща на много поколения. Home Admin Legends, това звучи интересно, но ще пропусна. Къща, която крие нещо. Това звучи така доста кликбейтерско. С моите 127 000 евро не мога да се вместя в нищо от тези. Така че тях ще ги пропусна. Uncle's Bunker. Old House with Bunker. Бункери не ми се занимава. Гараж с бункер, не благодаря. Unsatisfying Effect, Variable Woman's House, Hustler's House, така, къща, скучната къща, админската къща, Home Admin Legends. Не, къща, която крие нещо. Захвърната къща за възстановяване и реновации, състоянието не се уточнява. Собственика живее в чужбина. Ако искате да купите тази къща, моля, свържете се на еди кой си адрес. Real Agent, Estate Agency. Я да видим състоянието. Надраскана е. Изглежда прилична. Естествено, стандартно. Буклуци, набор буклуци. Звучи предизвикателство. Къща, която крие нещо. Да видим какво крие тази къща. Buy House. Вие току-що закупихте нова къща. Искате ли да отидете там? Ако желаете, предпочитате да останете в офиса, винаги може да отидете в къща, използвайки портата. Добре, нека да ви покажем тогава как се използва портата. Така, купихме къщата, тя вече е наша, но ние сме си още в офисчето. Да затворим вратата и да отидем към портата. Така, ето, go to house that hiding something. Къща, която крие нещо. Нека да открием какво е скрила от нас тази къща. Правим бърз преглед на къщата. Няма да се занимаваме с градини. Те нас не ни интересуват в момента. Веднага виждаме списък от хора, които са, леко казано, заинтригувани. Имаме графитита, имаме прозорци. Два прозореца, т.е. ще имаме тук явно някакъв голям хол. Чудесно, няма мебели вътре. Така, да влезем вътре. Хлебарки, слава богу, за сега не виждам. Имаме буклуци. Имаме буклуци навсякъде. Баня, която също е доста захвърлена. Така, там за сега няма да слизаме. Това ни е входната врата и всъщност това ни е цялата къща. Това е цялата къща. Добре, нека да разкараме всичките буклуци, които имаме тук, и да потърсим естествено лампите. Осветлението. Maybe a fuse is blown. Добре, нямаме ток в къщата, т.е. трябва да поправим, да намерим къде са ни предпазителите. Ще го видим по-късно. Нека да изчистим буклуците, за да ни е малко по-приятно да работиме. Така, чистиме буклуците. Разкарваме всичко, което е излишно. Така, камъкли. Елате и почистете тука.
Чудесно. New skill points. Това между другото винаги е много важно. Нека да видим в почистването. Да видим цялата мръсотия на картата. По-бързо чистене. Не. Не. А също така и long range от по-дълга дистанция да почистваме. В интерес на истината искам да виждам цялата мръсотия на картата. Затова ще апгрейдна тази точка, за да виждаме всичко, което имаме да чистиме. Така че набързо ще изчистиме прозорците, за да са чистички, чистички. Така, чудесно, този прозорец е чист, може да го отвориме. Изчистваме и този прозорец. Прекрасно. Но преди да продължим с тези неща, искам да видя къде са ни бушоните. Защото не забравяме, ето така, maybe a fuse is blown, може би не ми е изгорял предпазител. Къде биха се намирали предпазителите в една къща? Знаете ли къде? Най-вероятно ще са на входа, единият вариант, и другият вариант в мазето. Помните ли тези филми на ужасите, когато човек слиза с една свещ в мазето? И ето него и предпазителното табло. Така, да сглобиме. Еми, хубаво, слагаме бушончето и включваме. Така, това означава, че вече имаме ток. Я да видим, да разчистим тези буклуци. Тук светлина нямаме. Къщата не изглежда кой знае колко голяма. Махаме тези буклуци, разкарваме това всичко. Мивка, туалетна, окей. А това тук какво е? Нещо се обърках. Нека да поставим нещата по този начин първо. Така. Дали ще се събере? Не. Добре, жалко. Така. Имаме едно хубаво мазе, обаче мен леко му обърква състоянието на ето това помещение. Не знам дали го виждате с плюс, ето тук на картата. С плюс и с минус. Това, което е точно пред нас, не знам дали го забелязвате. Така, това е врата, през която минаваме. Гледайте на картата, горе е дясно. И ето точно тук пред нас има едно квадратно помещение май. Я да видя какво има горе. Така, горе не видях такова помещение. Ами няма. Ето тук. Това. Добре, това е входа. Това е входа. Вратата. Така. А тук долу какво се случва? Това е баня. Тук какво се случва? Ето тук. Няма начин да влезна. Освен... Това е възможно. Добре. Окей. Има скрита стая. Виждам картина на... What? Това изглежда като произведение. What?
Искам да влезна веднага при това. Много ми е интересно какво точно се случва тук. Има един диван. Трябваше да разбия от другата страна. Окей. Нека да го направим тогава от тази страна, за да може да влезнем. Намерихме богатство. И вижте какъв готин стол. Може да го преместиме. Мога ли да седна? Не мога. Че мога да скачам. Ето е в целия и блясък. Това е Ван Хох. Ван Гог. Какво мога да направя с тази картина? Защо е тук в мазето? Добре, мога да я преместя. Окей. Колко струва? 46 788 долара. Не бих я продал. Тая картина струва милиони. Милиони. Наистина милиони. Хора, аз ще оставя тук и няма да продавам тази къща. Не случайно този диван е тук. Знаете ли какво? Знаете ли какво? Построя стена. Тухли. Защо тухли? Защо тухли? Как мога да сменя? Как мога да сменя материала? Ме интересува. There is not enough room to place this wall here. Затварям. Никой няма да влезне вътре. Защото ние имаме картина на Винсент Ван Гог. Къщата е без значение. Знаете ли какво ще направя? Ще продам офиса и ще се преместя да живея тук. Имаме си нова точка. Затваряме тази стая и ще си направим офиса тук. Има ли начин да си направим офис тук? Я да видя. Я да видя. Имаме ли бюро? Отивам горе, не ме интересува. Ето тук ще сложа. Да затворя веднага вратите. Трябва да сложа блиндирани врати. Искам някой да не влезне. Това ще бъде новата ми къща. Аз предполагам, че не мога да сложа в инвентара си. Поради тази причина. Тази къща ще стане новото ми място за живеене. Искам да видя дали е възможно. Електроник. Я да видим. Лаптоп. Естествено. Лаптоп. Компютър. Така. Не мога да имам компютър. Искам да видя електроника. Не мога. Добре, излизам от тази къща. Затварям и заключвам. Нека да видим дали имаме възможност да се върнем в офиса. Можем ли да си продадем офиса? Искам да си продам офиса. Sell. Browser. Owned. Имам офис и къща. Искам това да го продам. Мога ли? Каквото да хаос, аз съм вътре.
Мога ли да продам? Не. Change the tool, таблет. Аз явно не мога да си продам офиса. Първи офис. Кажете ми как мога да си продам офиса. Това трябва да е от компютъра. Браузър. Go to that house. House that is hiding something. Sell the house. Не, не искам. Не искам. Искам да видя. Искам да проверя. Така. Това е къщата. Добре, нека да видиме. Move office here. Да преместим офиса тук. Ами, пса! Естествено, че ще преместим офиса тук. Вие току-що избрахте нов офис. От сега нататъка, това е вашият нов офис. Само трябва да изберете място за вашия лаптоп. По всяко време може да, да се преместите към стария офис или да го продадете. Ама естествено. И питат. Ето, преместваме и си слагаме лаптопа тук. Изи. И какво се получава? Сега ще отидем в нашето прекрасно офисче. Отиваме в първия офис. И ще се отървем от тази иначе прекрасна малка сабуретинка, в която вложихме малко време, малко пари. Ще се разделим с това прекрасно оранжево легло. Недовършеният прозорец. Ами, да, нека да го продадеме. Купихме тази къща за 22 000 долара. Сегашния бюджет 48. Така и ще сложим тази къща на аукцион. Да видим колко. Инвестициите са ми 22, 23, профит 4000 евро. Exactly just one bedroom, perfect, there's no place for documents and books. Това не ме интересува. Ами, аз ще приема 4000 евро, долан тъск. Окей. Ми Shift и Enter, нека да преговаряме. Искам с 500 долара отгоре. Какво ще кажем? 512 да го закръглиме. Така. Защо го закръгляваме 512? Обяснете ми. Защо не 500, а 512 е кръгло число за мен? Така, преговаряме. Вашата оферта, this is acceptable for me. Окей, той се съгласи. Така че продадохме къща с 512 долара отгоре. Така че приемаме офертата и се отървавам от тази малка къщичка. Супер! Имаме си нова къща. Къща, в която имаме съкровище. Да, знам, че похарчихме доста от парите си за това. Знам, че бюджета ни намаля драстично, но вижте какво имаме тук. Имаме си нов голям просторен офис. Страхотна стая. Между другото, тук мисля да си направя едно доста интересно място за мен. Тук ще направим една страхотна баня с вана. Така, шауър, така, така, така. Мокрото помещение ще си бъде тук. Тук ще направим един страхотен хол с кухненски бокс, който ще бъде малък. Това ще бъде нашата спалня, която ще има нещо като офис. А пък долу, за да не ни чува никой, ето тук ще съборим тази стена, ще я разкараме въобще. Ще махнем всичките тези неща, ще наслагаме контакти и ще направим страхотен гейминг сетъп.
Това ще бъде място за, за гейминг, място за стриминг и това ще бъде новия как да кажа, новото депо, в което ще се намира Турбосклад. Точно така. Това ще бъде офиса на Турбосклад. Как ви се струва? Дали беше разумно това, което направих? Вие бихте ли запазили тази картина? Аз категорично съм изключително доволен от това, което се случи. Вау, каква страхотна изненада. Преместихме се, горе-долу си запазихме парите, здобихме се с съкровище и имаме една страхотна, интересна къщичка, в която да си работиме на воля. Еми хора, това беше от мен. Аз мисля, че би ви харесал този епизод. Лично на мен много ми допадна. И с нетърпение ще очаквам да се върнем в нашия офис. До скоро! Чао! Thank you.